Така, започваме разговор тук в студиото след смъртта на Алексей Навални. Реакциите на света, отзвукът, ролята на опозицията в Русия. Всичко това обсъждаме с Милен Керемечиев, бивш заместник министър на външните работи, Иван Анчев, Център за изследване на глобалните хибридни заплахи, бивш консул на България в Чикаго, и Стефан Тафров, бивш посланник на България в ООН. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Благодаря ви, че приехте поканата ни в такъв малко по-широк формат. Какъв ще бъде отзвукът? Да започнем с този по-глобален въпрос. Отзвукът от смъртта на Алексей Навални. Виждаме протестите, виждаме реакцията на свободния свят, на Запада, на Европа. Заговори се, се чуват гласове за нови санкции срещу Русия. Какво обаче на практика според вас може да се случи наистина? Вижте, шока в свободния свят от това, което се случи, е много силен. Отрезвяването е на лице. И защото всички си дават сметка, че този фашистски режим, фашистския режим на Путин, е опасност за целия свят. Не само за бъдещето на Русия, която е пропаднала просто в една бездна, от която просто много трудно ще се излезе. В най-лошите времена на сталинизма. И за целия свят, защото и този фашистски режим, като всеки фашистски режим, както нацистския режим на Хитлер, е агресивен. Той по природата си трябва да напада, той може да живее само в конфронтация с свободния свят. И това мисля, че е основната реакция, основният ефект от това знаково политическо убийство. Пряката последица, надявам се, да бъде отрезвяване сред американските конгресмени, от републиканската партия особено, които да най-сетне да деблокират помощта за Украина. Това ми се вижда най-спешното, което трябва да се направи в тази ситуация. Отрезвяване един път на американците по отношение въоръжаването на Украина, от друга страна обаче да се очаква ли отрезвяване в руското общество, сред руснаците? Аз лично съм скептик. Тази минорна реакция, която се наблюдава в обществото, тези, които видяхме преди минути във вашия репортаж, това са изключения, това са единици достойни хора, които се осмеляват, наистина се осмеляват с риск на живота си, на бъдещето своето и на своите деца, да изразяват някаква гражданска позиция. Защото ние не виждаме някаква мощна реакция на руското общество, не само по повод смъртта на Навални, а и по повод всички тези разкрития, които направи Навални, неговия фонд. Тоест ние виждаме едно закърняло от към гражданска съвест общество, което лично аз съм скептик да видя в следващите десетилетия отново на релсите на демокрацията и хуманизма. Господин Киремчев. Всъщност в Русия пропагандната машина е толкова дълбоко навлязла в ежедневието на руснаците, и то колкото повече отиваме на изток, толкова по-силен става захвата на пропагандата им и възможностите за оказване на влияние на общественото мнение, че наистина съжаление едва ли ще очакваме вълна от протести, каквито да кажем имаше след изборите в Беларус, когато имаше сериозна съпротива срещу изборните резултати. Така че да, 70% от руските граждани по последното проучване искат спиране на войната с Украина, но те искат спиране на войната с Украина след като Русия окупира всички части на Украина, които те смятат, че им принадлежат. Тоест, руското общество като цяло подкрепя действията на руската армия и сериозна опозиция в момента няма. Тя беше обезглавена всъщност с убийството на Навални, защото цялата интелигенция или в чужбина, или в затворите, или разбира се убита. Така че в крайна сметка остават в Русия едни промити мозъци, които руската военна машина в момента работи на военни, на военновременни производства. Тоест, голяма част от населението е взето в тези военни заводи за произвеждане на все повече оръжие. Те получават доста добро възнаграждение, чувстват много добре под този режим. Тоест, не може да очакваме някакъв сериозен бум на съпротивата в момента, точно предизборно в Русия. Има ли обаче кой да замести Навални, защото веднага излезе и неговата съпруга като един образ, който може да го продължи своеобразно? Вижте, основната цел на това политическо убийство е страхът. Да се поддържа и да се засилва страхът, защото страхът е циментът на всеки фашистски, изобщо тоталитарен или комунистически режим. Путин управлява и неговия режим управляват със страх, и подобни знакови убийства поддържат страха и го засилват.
Така че това, което казват колегите, за съжаление е вярно. Аз не предвиждам в близко време тези малцина хора, които видяхме, герои, които поднасят цветя на, в памет на Навални, да станат повече. Защото страхът е много се проникваш. Който е живял по времето на комунизма в България, знае за какво става дума. Това е една полицейска държава. Можеш да изчезнеш всеки момент, могат да те затворят. В най-добрия случай можеш да ти вземат бизнеса, да не направиш кариера, да си загубиш работата и така нататък. Така че за това става дума. Цимента на такъв режим, като на фашистския режим на Путин, е страхът. И това е смисъла на това убийство. Разбира се, исторически погледнато, в Русия винаги е имало все пак смели хора, които са посмявали да се опълчат на диктатурата, но тяхната съдба е била задълго трагична и нищо не се е случвало добро в Русия без някакъв натиск от външния свят. Комунизма, нека да не забравим, и Съветския съюз се разпаднаха, защото в един момент Западът така притисна икономически и военно комунистическия Съветски съюз, че те почти нямаха избори, дойде Горбачов и започна гласност и перестройка. Това е изводът. И за това е много важно ние, свободния свят, България е част от този свободен свят, да оказва натиск върху този режим, защото колкото по-дълго съществува той в Русия, толкова повече опасности води това за нас, чисто от геополитическа гледна точка. Господин Анчев? Аз считам, че госпожа Юлия Навалная би била един подходящ образ да замести съпруга си, при все, че е много трудно да влезеш в обувките на Навални. В същото време саможертвата на Навални ще остане един пример за всички тези свободомислещи хора в Русия и тя ще има една много-много дълга проекция върху руското общество. Както се казва, неговото безсмъртие започна преди три дни в онзи злощастен петък. Аз считам, че трябва много път да се извърви, за да се стигне до някаква евентуална промяна в нагласата на руското общество, защото той е свикнал още от Иван Грозни, от времената на Петър I, винаги да бъде под ударите на нагайката, на дубинката. От тази гледна точка е много рядко такива личности, като Навални, като Немцов, като Карамурза, да се явят и хеле пък да оцелеят, защото просто самата държава, руското самодържавие, не допуска подобни хора да бъдат като опоненти на централната власт. Това се доказва от многовековната, както обича да се хвали господин Путин, история на Русия. Защо се стигнат до смъртта на Навални? Как разсъждават в Русия? Как мисли Путин? Защо се стигна до това? Добре, страх, репресии, ние го виждаме това. Но защо? Това не е ли допълнителна провокация в свободния свят? Защо не и да допуснеш версията, че това може да подбуди и твоето собствено общество, което уж привидно ти държиш контролирано? Всъщност, каква е логиката? Смъртната присъда на Навални беше подписана още през 2013 година. Или е знак към Запада, също. Извинявайте. Да, няма проблем. 2013 година, когато Навални се яви на изборите, кметските избори за кмет на Москва, всъщност той получи 27% подкрепа и беше на второ място зад кандидата на управляваща партия Собянин, който с цялата машина административна, разбира се, успя да спечели избори с 50%. Тоест, той още тогава влезе в полезрението на руските служби, тъй като те видяха реална заплаха. Никой до сега опозиционер от само себе си нямаше такава висока подкрепа от гражданите на Москва. Така че още тогава всъщност започна тази машина да трови неговият политически живот, съответно след това да трови и неговият буквално личен живот. Да. И в крайна сметка, аз не знам дали в затвора реално е бил убит или просто все пак този организъм, който премина през 10-дневна кома в Германия, върна се в Русия, веднага беше хвърлен възможно най-тежките, при най-тежки условия
всички положения бил имал третиран от надзирателите. Този организъм просто в крайна сметка няма как да издържи такъв физически тормоз. Така че рано или късно той може би тялото щеше да се предаде, а не духа му, защото това беше и цялата целесочената кампания, как пак каза, последните 11 години. И последно значение за това какви са нагласите на Путин. С това свое действие Путин изгори и последният мост за някаква комуникация с западния свят. Той показа, че конфронтацията между Русия под неговото ръководство ще бъде пълна, тотална и до последния човек. Тоест Русия от тук нататък влиза в пряка конфронтация и го изгори всички мостове за някакви стоплени отношенията с абсолютно целият свободен свят. Взимам повод от думите на господин Керемечев и ви питам, господин Тафров, това какъв риск означава за глобалната сигурност, за световната сигурност, за сигурността на Алианса, защото там сме всички държави от Запада. Риска е още на лице, още от най-малкото 2014 година. Не говорим, че може би войната също част от окупирането на Грузия още беше такъв сигнал. И сега виждам на Мюнхенската конференция Хилари Клинтън много добре говори, само че и тя е виновна като държавен секретар. Ние всички си я спомняме с този бутон, който натисна заедно с Лавров. Цялото... Това е един шамар съзнателен по Запада. За да преговаряш с подобни хора, с подобен режим, който ти удря шамари, ти трябва първо да му удариш шамар. Това трябва да разбере Запада и това вече виждам, че западни политици го твърдят. Но понеже питате много интересно за причините, защо Путин е решил да го направи това. Не се ли допуска и такова разсъждение? Много, понеже какво става дума за едноличен режим, за диктатор и психологията на диктатора да, как разсъждават тези четох хора? Една много интересна интерпретация, с която съм съгласен на тази омраза на Путин. Той мрази кого? Уби Борис Немцов, уби Алексей Навални. Това са не само политически съперници, това са едни харизматични личности, за разлика от него, високи, представителни, хубави мъже, които имат огромен потенциал да се харесват на много хора, не само на жените. Те са всичко това, което самия Путин не е. И завистта, тази абсолютно така тъмни страсти от този диктатор са били, може би, двигателя в решението му да се разправи, да убие Навални. Но понеже господин Анчев, аз много се радвам, спомена името на един човек, с когото аз познавам, Владимир Карамурза, искам да кажа, че той е следващия Навални, за съжаление. Знаете, той е друг един герой. Той също можеше да не се върне в Русия, живееше на Запад и семейството му е на Запад. Той е най-близкият човек на Борис Немцов. Аз се запознах с него в Страсбург, в парламентарната асамблея на Съвета на Европа. И той тогава ми каза, че има намерение да се върне в Русия. И аз го попитах, ама не би ли е страх? Чисто човешки. Защото той каза, да, много ме е страх, но това е моят дълг. Това е така се е стекал живота ми, че аз трябва да направя тази стъпка. И знам какво рискувам. И точно така се случи. Той се върна, арестуваха го, осъдиха го на 25 години затвор, вкараха го точно като Навални, сега почнаха по същия ред в карцер и така нататък. Такива хора, все пак, докато има някаква светлинка, някаква искрица надежда за Русия. Докато Запада, свободния свят, не изостави илюзиите си спрямо този режим, не разбере неговия човеконенавистнически характер, нищо хубаво няма да се случи за самата Добре. Русия и за целия свят. Господин Анчев иска да добави нещо. В подкрепа на това, което посланник Тафров каза за Карамурза, има един голям руски поет Тютчев, който казва, че Русия с ум не може да се разбере. Така че много от нещата, които се случват в момента в Русия, те са алогични, може би, за западното мислене, за нашето мислене, за демократичното мислене. Но да се върнем на политическите убийства. Има една знаменита биография на Путин, Вова Володя Владимир, на полска авторка, знаменита.
която много ясно прави едно внушение или резултат, че Путин като кандидат за президент и в първите месеци на президент на Русия има пряко участие или пряко внушение за убийството на Собчак, който почива в едни много мистериозни обстоятелства в Калининград, точно в първите месеци на Путиновото управление. Защо? Защото Собчак е бил в навечерието на арест като кмет на Санкт-Петербург, който е злоупотребил с огромни средства, а негова дясна ръка именно е бил Путин по това време. Тоест, за да се предотврати това евентуално разследване по отношение на Собчак, което може да удари върху Путин, се твърди, че имат пряко отношение към смъртта на Собчак. Да излезем от тази тема и да се върнем отново на Путин. Къде тръгва агресивната риторика на Путин? Именно в Мюнхен през 2007 година. Какво се случва 2024-17 години по-късно? Убива се основният опонент на Путин точно в навечерието на Мюнхенската конференция. Правите връзка. Аз правя един 17-годишен отрязък от време, когато Европа не успява да осъзнае, да анализира с кого си има работа. Трябваше още в първите години след 2007 година, още с агресията срещу Грузия, за която тук споменахме, да разберем, че това е един съвсем различен тип режим, който няма нищо общо с нашите ценности. Добре. Европа пропусна много. Господин Керемичев, ако има какво да добавите, добавете и от моя страна да ви върна на риска за сигурността, т.е. да очакваме ли и трябва ли да видим действия от страна на Запада, на НАТО, на свободния свят по отношение на Русия. И от друга страна, нещо, което успяхме много бързо с вас да обсъдим преди да влезем в ефир, всъщност тялото на Навални, вие направихте една прогноза. Да, аз лично се съмнявам тялото на Навални скоро или изобщо да бъде предадено на семейството му. Първо може да се използва тази клауза в закона на Руската федерация, в който обвинение за тероризъм и екстремизъм да не бъдат погребвани официално, така че да няма поклонение пред телата им, пред гробовите им. Също така, ако разбира се има видими щети и причини за неговата смърт, т.е. посинено тяло или пък остатъци от някакви вещества, разбира се, това трябва да се прикрие. Що се касае до ситуацията в Русия, вижте, Русия е в момента най-санкционираната страна в света. Срещу нея определени личности, компании са наложени 18 500 санкции от световната общност. Само да дам за пример, срещу Иран са 5000, срещу Северна Корея са 2000. Виждаме, че по този начин, с този тип санкции и мекотата, в които те се имплементират, това, че има обвинение и на много, към много европейски страни, това, че и към България, че доста леко подхождат към налагането на санкциите срещу Русия. Русия ще продължава да помпа своята военна машина и да продължава да води военни действия. Според мен, номер едно цел на свободния свят е максимална помощ на Украина в момента, в който те видимо страдат от боеприпаси и въоръжение и руските части използват това за напредване. Това първо. И второ, наистина много сериозно анализ на санкциите, по какъв начин те могат да се спазват, тъй като голяма част от страните видимо се облагодетелстват незаконно, даже нелегално. Пак към вас е България, която наля само през Лукойл Нефтохим милиарди на режима последната година. Така че за затягането на санкциите и помощта към Украина в момента са ключови, за да може да бъде спряна тази агресия и Путин все пак да се осъзнае и да не претендира, че има победи, както примерно Евдеевка, да ги използва това за своята пропагандна машина по време на изборите. Господин Тафров? Трябва да се санкционират всички икономически субекти, всички големи компании, големи и по-малки компании, които фактически нарушават санкциите. Политическата воля за това на Запад трябва да се намери. Защото това е разковничето на проблема. Санкциите не се нарушават от някакви абстрактни субекти. Те се нарушават, защото тези компании по чисто бизнес логика искат да продължат да печелят пари или искат да печелят пари именно заради санкциите, да увеличат печалбите си. Няма много санкционирани подобни компании.
защото това е политически трудно в западните страни, защото тези компании са големи играчи в техните икономики. Нали? Да не говорим за тези, които още не са се изтеглили от Русия. Нали? Така че ето там е политически трудния момент. И разбира се, другия особено труден политически момент е лидерство по отношение на преминаване на нашите общества, съобразяване на нашите общества с световните геополитически реалности, част от които е Русия. За съжаление, трябва да се увеличат военните бюджети, за съжаление, трябва да има сериозни армии. За съжаление, лукса, в който пребиваваше специално Европа през последните десетилетия, на който тя дължи своя просперитет фактически, не може да продължава. И трябва да се харчи за отбрана, трябва да се организират армии, защото подобен човеконенавистически режим разбира само от сила и от нищо друго. Обща европейска армия стои ли на масата, господин Анчев, понеже се прокрадва периодично като не просто идея, а като призиви дори от различни страни? Последно мисля, че беше от страна на Италия. Обща европейска армия, мислил съм на тази тема, винаги би била положително допълнение, но ние имаме НАТО. Не ни трябва да създаваме нещо ново, след като има един действащ съюз, който е работоспособен, независимо от заявленията на един кандидат президент в Съединените щати. Да, армейската част от тези отношения глобални е много важна, но също не по-малко важна и тази, която седи на тихия фронт, ако може така да се използва един до голяма степен термин, придобил малко или много свързано с Русия. Защото в момента Русия води една тотална война срещу западния свят, незабележима. Тя е в медийното пространство, тя е в културната сфера, тя е навсякъде, в социалните мрежи най-вече. И западният свят продължава да не е подготвен, хеле пак България. Ние сме тотално неподготвени за това нещо. Ние сме изправени пред една силно путинизирана част от българското общество, която е пряка заплаха за националната сигурност. Ние имаме паравоенни формирования, които не знам дали някой работи по тях, говоря от гледна точка на темата сигурност, които явно показват, че те са подвластни на чужди сили. Ние имаме казашки общности, които си позволяват да разхождат униформите си в центъра на София. Те охраняват някои от мероприятията на руското посолство в София. Това са все... и църквата, руската църква. Да, да, точно. Това са тези... Те трябва да бъдат криминализирани, тези групировки, и да бъдат разпуснати на сила. Защо не се случва това? Питайте прокуратурата, например. Те не нарушават ли българското законодателство? Не нарушават ли българския суверенитет? Прокуратурата не прави нищо. Няма политическа воля и няма оперативен капацитет, ако мога да го кажа по този начин. Аз имам 20 години в сферата за политическа воля и капацитет, който липсва. Да, вчера партията на господин Тафров излезе с една много добра декларация. Една дълга декларация, в която точно искаме това. Искаме и реформа на службите, искаме държавните органи да се справят с руските шпионски мрежи, които очевидно съществуват във всички институции и в цялото българско общество. Господин Керемичев, освен това, понеже видях, че подкрепяте тази теза и казахте, че това нещо на практика се случва, има такива групировки, образно казано, в държавата. Освен така дейността спрямо от тях, какво друго трябва да свърши България? И понеже с вас коментирахме Тръмп, който спомена господин Анчев миналата седмица, коментирахме думите му по повод на това, че призовава Русия, който не си плаща сметката в Алианса, Русия да го нападат и няма да бъде защитена тази държава. Доколко опасен е и този момент, който ще отразим като избори в Съединените американски щати, ако Тръмп спечели тези избори, нещо, което вие допуснахте във вашата прогноза? Според мен, както говорихме и в предния разговор, ако рязко не сме на демократите своя кандидат, Тръмп ще спечели изборите, но още по време на предния си мандат той натискаше и много сериозно настояваше страните, които са поели този ангажимент, страните членки на НАТО, и те са го поели в продължение на 10 години техният бюджет за отбрана да бъде 2% от бъдния външен продукт, т.е. от 2013 до 2023. Така че нито една от тези страни, освен Съединените щати, не е спазвала този ангажимент към бюджета на НАТО. Това, което е много важно да се отбележи, че за последните, както съществува НАТО 50 години, НАТО е Съединените щати.
Тоест и най-малката страна да бъде нападната от Русия, това означава Съединените щати влязат във война с Русия. В момента цялата стратегия на европейските страни, членки на НАТО, трябва да бъде променена. Европа и европейските страни не са готови за военни действия, техните армии не са подготвени за отбрана. Видя се една операция срещу хутите, извади всичките недостатъци на британският боен флот, който се води за един от най-добрите в света. Така че в момента НАТО това е Съединените щати. А това не трябва да бъде така, защото в един момент с президент, който казва Америка първа и защо ние трябва да плащаме за Европа, който в момента е най-опасният континент и най-застрашеният континент, ние да плащаме за тях, защото трябва да го правим. Така че Европа трябва на всяка цена да повиши своята капацитет и своите отбранителни възможности, разбира се, с помощта и подкрепа на Съединените щати. Но те не трябва да бъдат да е равно НАТО, да е равно на Америка. По отношение на България, само финални думи за това какво ние тук трябва да свършим. Категорично отговаряне на минимум 2% и повече над нашия бъдещ продукт за отбрана. Тотално прочистване на службите, това число и в Министерството на отбраната от елементи, само да припомня, бяха разкрити руски шпиони в Министерството на отбраната. Не знам какво стана с тях преди колко години. Нищо. Така че видими са тяхното присъствие в нашите служби, в Министерството на отбраната, вътрешните работи, службите за сигурност, чак нагоре. Нищо не се прави по въпроса. Това трябва да предприемат моментални мерки за това. Финални думи от вас, господа. Вижте, за България изводът е, че трябва да наричаме нещата с истинските им имена. Руското проникване в България е особено дълбоко по редица исторически причини. Все още много българи не правят разлика между страната Русия и фашистския режим на Путин. Това трябва да спре, защото е екзистенциална заплаха за бъдещето на България като свободна страна. Трябва да престанем да заобикаляме проблемите, да прочистим от руско влияние всички важни институции, особено в сферата на сигурността. Трябва медиите да променят тона си, да казват истината за това руско проникване, да правят журналистически проучвания, защото в противен случай България ще се превърне в... Тя е слабото звено на Запада и ние като нищо може да бъдем следващата жертва на агресията на режима. Дано да не се случва това, дано да нищо. Не се реализира нещо. Да, дано, но е възможно. Господин Анчев, вашата финална дума. Едно изречение от мен. Да. Политическа воля и оперативни способности за тотална лустрация на путинистите в държавния апарат, във всяко едно министерство. Ние сме във война. Благодаря ви много, господа. Изпращам ви на живо от студиото, защото се прехвърляме след малко на живо, понеже пък днес почитаме паметта на Васил Левски и отиваме към Благой Бекриев.